а Мок е зашеметяващ трилър, който отвежда читателя в свят на интриги, шпионаж и неочаквани обрати. Авторът Бари Айслър, известен с поредицата Рейн Сан, вдъхновява с майсторството си да създава напрегнати сюжети и живи персонажи. Този път ще ни запознае с Карл Уилямс, човек с множество маски, от младеж обичащ конфликтите в баровете до ветеран на армията с специални умения. Предложението на правителството да изпълни една мисия на първоначален поглед звучи като лесен начин да осигури пари, но това, което последва, превръща живота му в хаос. Мисията му го отвежда в Индонезия, в сърцето на брутална гражданска война. Мишената му е красива млада докторка, която според ЦРУ подкрепя грешната страна. Но тайните войни никога не са такива, каквито ги представят, а док знае със сигурност две неща. Първо, никога не вярвай на правителството. И второ, единственото по-опасно нещо от войната е да се влюбиш във врага си. А какво ще последва от това, разберете в трилърат на Бари а Амок.